Телевизия Звезда представи уникален документ 4 страници доклад от 1951 година от архива на Централното разузнавателно управление на САЩ. Докладът е озаглавен Степан Бандера и украинската държава през 1941 година. Престъпленията на Бандера са регистрирани от тези, които след войната са го взели на служба. На 30 юни 1941 година украинският нацист и професионален агент на Хитлер Степан Бандера с агентурен псевдоним Консул 2 провъзгласява в Лвов създаването на държавата Западна Украина. Разсекретено в съответствие с закона за разобличаване на нацистските военни престъпници. Ето как са го определили Бандера архивите от ЦРУ. По-нататък се описват престъпленията на Бандера на окупираните от нацистите територии. 10 000 евреи са унищожени само по време на една операция на границата на Закарпатска Украина. Унгарските жандарми са ги докарали от териториите, окупирани от Унгария и Германия. На границата са ги предали на представителите на въоръжените отриади на Бандера, които са ги откарали в неизвестна посока. Само за 5 седмици съществуване на държавата на Бандера са унищожени 5 000 украинци, 15 000 евреи и няколко хиляди поляци. В американското разузнаване прекрасно Разбирали с кого си имат работа и какво са правили по време на войната хората на Бандера, а също и той самия. Трябва да се изгори село. Няма проблеми. Трябва някой да се хвърли жив в мината. Няма проблеми. И разбира се, те с удоволствие са участвали в унищожаването на хора в лагерите на смърта, казва политологът и публицист Павел Шипилин. Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова, коментирайки разсекретените архивни документи на Американското разузнаване за Степан Бандер, заяви, че героят на съвременна Украина е бил професионален агент на Адолф Хитлер, нацист, Стъпник и Москва многократно е казвала това.